Оле, ще се... Он напикав се. Това сега хубаво, но друг път, като види Гео, всичко ще прави. Пак ще заобикаля. Не, не пи! Че тук в големия заведем. Да, виж какви скот си прави. Не радуши нещо. Някаква мишка сигурно. Това не е моето момче. Найси! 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 Нещо да ни надуши да побегне. Не сона! Не. Свирни, свирни. Айде, найси, ела! Крати, свирни. Тя близо също. Найси! Виж каква е муцката по-горе. Стражна. Демек, ела да се мърлявим. Това значи то зов. Ела да ставаме прасенци. Тя днеска, той е кара да влиза вътре. Гледай. Да, ти видя ли? Не, не пи! Това е по-голям мираклия. Бегай, се опръска. Бегай, че прасете идат. Няма такова чудо от Бени, никога не съм виждал. Видя ли за какво оставихме джипа горе? Ако беме джипа, нямаше да стане тази. Да. Ма ти цялата нашка? Аз съм. И ти си закъпали. И това и всичко. Горе ще... Не, нашка, аз не съм си взела официалния туалет. Бени, не пи! Бени, не! Не! Бе! Ей! Оли, как пи от тази вода? Свинска работа. Не кучка, свинска. Как ще ги качим? Сега ще им някъде чешма, ще ги измием, бе. Не, аз мисля, че ще изтъкне и тогава. Ако искате направо, мога да идем додолу и след това се върнем. До вилата ми. Да, къде е билата? Трябва да взема биноклава.